14 години, четвърти, трети гол. Първо място Павел Бурков, Текион, Ботенград. Второ място Александър Георгиев, АВС София. Трето място Павел Пеев, Текион. И трето място Алекс Богданов, Клъмлион, Братва. Момчета 12-14 години, втори първи гол. Първо място Михаил Галчев, Левски Ангели. Второ място Димитър Горанов, Левски Ангели. Трето място Кристиян Игнатов, Калуян Владимекс. И трето място за Милен Българ, Калуян Владимекс. Победител Цветан Пешев, Кумбрион, Враца. Да излизат Николай Колев, Текион, Стефан Райков, Аз Тракия. Да се готвят.